Здравейте! Аз съм с рядко генетичност. Правя на Хантингтън. Много логично. Означава, че всичко ми пречи. Тъй като трета седмица отивам вода. Като вече съм сама и ще не изключвам. Само визитки ще правя. Ще бъда свободен режим, означава каквото ще правя. Отивам в Бяла на морето. И карам, но се връщам на всички в TikTok и в YouTube, Instagram, навсякъде. Ще бъда да последвате, за да мога, когато ме изкупи. Да пускам битки. Няма спира. Преградки целки, бъдете здрави. Надявам се, те скоро ми предстои дел и да е малко по-висок процент, тъй като 3 години не на територия. Падам седите. Трябваше, не може да се отсея в тази малката кота. Не са в. Главно стигнати изобщо. Не се говори. Приела съм. Надявам се. На здрави деца. Те да не са го насетили. Ако сме говорили с инвитро центъра, който ще ме поема. Инвитро.